Чудили ли сте се някога колко години ви очакват след 70? С напредването на годините всеки от тях се превръща в уникално настояще и тялото ви започва да предлага фини улики за това какво може да донесе бъдещето. Има такива, които дори след 70 години преливат от жизненост с остър ум и живот, пълен с цел, докато други забелязват, че енергията им намалява, справяйки се с умора или здравословни проблеми. Това, което разделя тези преживявания, често е в дискретни, но значими знаци, които сочат към това, което пътят напред. В това видео ще разкрием 7 марки, които могат да ви кажат на колко години сте след 70. Това не са предположения или приказки на стари жени, а сайтове, базирани на изследвания и експертни познания за тези, които живеят далеч. И с благополучие. До края на това видео ще разберете какво да наблюдавате в себе си, тялото си и рутината си. И още по-важно, как да поемете юздите, за да увеличите шансовете си за по-дълго и пълноценно съществуване. Следвам до края, защото детайлите, които може да останат незабелязани, имат силата да оформят това, което следва. Като идентифицирате тези признаци, ще получите яснота къде се намирате и какво можете да коригирате, за да получите повече качествено време. Преди да започнем, коментирах I am health в коментарите подолу, за да привлечете цялата жизненост, от която се нуждаете за живота си. Сега нека преминем към видеото. Подготовка? Да започваме. Знак номер 1 – скоростта, с която вървите. Един от най-ясните признаци за това колко дълго това, което може да имате пред себе си след 70 години, не е в кръвните ви изследвания, генетиката или това, което ядете за вечеря. Това е нещо много по-директно – скоростта на вашите стъпки. Проучванията показват, че тези, които поддържат уверена и пъргава походка след 70 години, са склонни да живеят по-дълго от тези, които се движат бавно. Това е така, защото начинът, по който ходите, отразява цялостното ви физическо състояние, сила на краката, здраве на сърцето и дори работа на мозъка. Помислете за две жени, Лусия и Марта, и двете на 73 години. Лусия се разхожда всяка сутрин с равномерно темпо, без усилие изкачвайки стълби и пресичайки улици с лекота. Марта, която някога е била активна, сега ходи по-бавно, колебае се, когато придружава някого и трябва да спира често, за да си почине. Стабилната походка на Лусия предполага, че тялото й кратко е в равновесие, докато колебливата стъпка на Марта може да е индикация, че нещо не е наред. Бавното ходене не е просто признак на възраст. Може да сочи към отслабени мускули, компрометирано кръвообращение или дори появата на проблеми неврологични. Краката ви са основата на тялото ви и когато загубят енергия, издръжливостта ви също пада. Добрата новина. Това не е фиксирана дестинация. Ходете повече, дори и да е само за няколко минути, или правете прости упражнения за краката. Може да върне силата. Ако сте забелязали, че походката ви се е забавила, не я пренебрегвайте. Движете се повече, защото скоростта на стъпките ви може да бъде отражение на това колко години все още ви очакват. Погледнете темпото си днес. Това е лесен начин да измерите дълголетието си. Знак номер 2 – силата в ръкостискането му. Звучи любопитно, но енергията, с която стискате ръката на някого, може да предложи поглед към бъдещето ви. Изследванията разкриват, че силата на захвата е надежден индикатор за вашата жизненост с напредване на възрастта. Енергичният захват отразява здрави мускули, добро кръвообращение и добре функционираща нервна система. Разхлабената или отслабваща хватка, от друга страна, може да предупреди за загуба на мускули, крехкост или дори по-големи рискове за здравето. Представете си двама приятели, Антони и Джозеф, и двамата на 76 години. Антонио винаги е имал здраво хващане, остава активен, изпълнява малки физически задачи и носи хранителни стоки без затруднения. Хосе,
От друга страна, осъзнава, че отварянето на кутия или задържането на нещо по-тежко е все по-голямо предизвикателство. Той мислеше, че това е просто минаването на годините, но не си представяше, че тази слабост може да сигнализира за загуба на мускулна маса, увеличавайки риска от падане или съкращавайки пътуването му. Ръцете ви са огледало на силата на цялото тяло. Ако свиването е слабо, вероятно и други части ще бъдат. Или положителната страна е, че може да се обърне. Стискането на гумена топка, използването на леки тежести или практикуването на прости движения може да укрепи ръцете ви. Направете тест сега. Здраво ли е сцеплението ви или ежедневните задачи са по-трудни? Ако нещо се е променило, внимавайте. Силата, с която държите нещата днес, може да ви каже колко много ще се държите здраво в живота напред. Знак номер 3. Способността ви да стоите на един крак. Малко хора мислят за баланса, докато не започне да се проваля, но да могат задържането на единия крак за поне 10 секунди е силен показател за това колко дълго можете да живеете. Експертите са установили, че тези, които се борят да балансират, са посклонни да се спънат, да се наранят или дори да се сблъскат с когнитивен спад. От друга страна, тези, които остават стабилни след 70 години, обикновено се радват на по-дълъг и поздравословен живот. Представете си две съседки, Хелена и София, и двете на 72 години. Елена обича да се движи, прави леки разходки и може да повдигне крак, без да трепне. София никога не му обръща внимание. Когато той се опитва, трепери веднага и трябва да се държи за стената. Тя не го осъзнава, но тази нестабилност може да означава, че нейната координация, мускулна сила или мозък се нуждаят от грижи. Балансът изисква здрави крака, остра нервна система и внимателен ум. Ако се спъвате повече, колебайте се да се обърнете или разчитайте на подкрепа, когато ходите. Това е сигнал за действие. Добрата новина. Възможно е да се тренира. Стоенето на един крак за няколко секунди на ден или ходенето по права линия може да направи чудеса. Опитайте сега. Повдигнете крак. Можете ли да задържите 10 секунди без усилие? В противен случай не се притеснявайте, но и не го оставяйте. Укрепването на баланса днес е подготовка за по-сигурно бъдеще. Знак номер 4. Качеството на нощната ви почивка, начинът, по който спите през нощта, може да ви каже много за годините, които все още имате пред себе си. Да спите добре не е само да презареждате батериите си. Това е моментът, в който тялото се регенерира, защитните сили се укрепват и умът се организира. Проучванията показват, че хората над 70 години, с постоянен сън и ремонтниците живеят по-дълго и по-качествено, докато лошите нощи увеличават риска от сърдечни проблеми, психическо объркване и нисък имунитет. Представете си двама братя, Пауло и Рикардо, и двамата на 74 години. Пауло има определено време за сън, почива около 7 часа и се събужда освежен. Рикардо се сблъсква с неспокойни нощи, събужда се няколко пъти и понякога едва успява да заспи. С течение на времето Пауло остава осъзнат и желаещ, докато Рикардо изпитва постоянна умора, затруднена концентрация и дори колебания в здравето поради нередовен сън. Ако се събуждате много, спите лошо или не се чувствате отпочинали, това е послание от тялото. Лошият сън може да дойде от тревожност, грешни навици или дори състояния като апнея. Решението, избягването на екрани през нощта, създаването на ритуал преди лягане или слънчевите бани сутрин могат да направят всичко по-добро. Гледайте съня си днес. Ако се събудите тежки или забележите, че почивката ви се е влошила, не го пренебрегвайте. Качеството на вашия дом сега може да определи колко ще издържите години напред. Знак номер 5. Апетитът ви за храна. Начинът, по който се храните след 70 години, е един от най-големите прозорци към бъдещето ви.
Удоволствието от храненето и поддържането на богата и разнообразна диета укрепва тялото, поддържа високи защитни сили и енергия тече. Но загубата на желание за ядене или пренебрегването на диетата може да бъде предупреждение за нещо нередно и дори да ускори износването. Помислете за две сестри, Клара и Беатрис. И двамата са на 71 години. Клара обича храната си, избира пресни храни и поддържа теглото си стабилно, в настроение за деня. Беатрис обаче, той забелязва, че вече не се чувства толкова гладен. Той пропуска кафе, яде бързи закуски и отслабнал неволно през последните месеци. Тя не си представя. Но тази хранителна апатия може да покаже, че тялото не усвоява добре хранителните вещества, което отслабва мускулите и имунната система. Загубата на апетит може да бъде свързана с стомашни проблеми, естествени промени или дори психически предупредителни знаци. Ако ядете твърде малко, тялото започва да се износва, което носи слабост и рискове. Забеляза, че апетитът му е спаднал, засища се бързо или отслабва неволно. Оставам внимателен. Доброто хранене след 70 е от съществено значение за жизнеността. Изберете живи храни, хидратирайте се и вижте дали все още се наслаждавате на храната си. Запитайте се, правилно ли подхранвате тялото си. Това, което ядете днес, влияе ли на силата ви утре? Знак номер 6. Вашата реакция на стрес. Как се справяте с моментите на напрежение след 70-те? Това може да бъде ключът към дълголетието му. Хроничният стрес не само влияе на настроението, но и изтощава тялото, увеличава сърдечния риск и ускорява стареенето. Кой знае как да се отпусне за от друга страна, той поддържа здравето, енергията и яснотата за по-дълго време. Представете си двама колеги, Мигел и Фернандо, и двамата на 77 години. Мигел е изправен пред предизвикателства, високи сметки, трудни новини, но реагира спокойно, поема дълбоко въздух и търси подкрепа от приятели. Фернандо пази всичко, тревожи се за това, което не контролира и живее в притеснения. Постепенно това се отразява. Кръвното налягане на Фернандо се повишава, сънят се проваля и доминира умората. Постоянният стрес възпалява тялото, което може да доведе до сериозни заболявания, като сърдечни проблеми или загуба на паметта. Ако се чувствате претоварени, нервни или емоционално изтощени, време е за промяна. Релаксацията с дишане, леки дейности или добър чат могат да го облегчат. Когато нещо ви разстрои, го пускате или го носите. Знанието как да се справяте с стреса не е просто психически мир, това са повече години качествен живот. Подпишете номер 7, вашите връзки с хората. Колко много сте свързани с другите може да бъде един от най-големите индикатори за това колко дълго ще живеете след 70. Изследванията показват, че тези, които култивират приятелства, семейни връзки или участват в групи, имат по-дълъг и по-щастлив живот. Самотата, напротив, увеличава шансовете за тъга, сърдечни заболявания и дори по-ранен край. Помислете за две братовчетки, Тереза и Олга, и двете на 75 години. Тереза е общителна, говори със съседите, участва в книжен клуб и обича да бъде с внуците си. Олга живее сама, губи връзка с приятели и рядко говори с семейството си. С течение на времето Тереза остава безупречна и здрава, докато Олга усеща тежестта на самотата, с потиснато настроение и крехко здраве. Взаимоотношенията хранят душата и тялото. Говоренето поддържа ума жив, намалява напрежението и укрепва здравето. Ако сте се отдалечавали или сте избягвали компания, променете курса. Не се нуждае от много. Обаждане, местна група или кафе с някого вече имат значение. Връзките, които подхранвате днес, носят радост и още години напред. Сега, след като проучихме тези 7 улики, помислете. Как виждате себе си?
Чувствате ли се силни и уверени или сте забелязали нещо, което ви тревожи? Най-хубавото във всичко е, че почти всичко – ходенето, силата в ръцете, балансът, почивката, храната, стресът и взаимоотношенията са на ваше разположение, за да се подобрите. Вашето бъдеще се оформя от това, което избирате днес. Ако нещо се нуждае от корекция, не очаквайте по-сериозни признаци. Започнете сега. Движете се още малко. Погрижете се за съня си, хранете се добре, отпуснете се и се сближете с тези, които имат значение. Фокусът е не само да живеем по-дълго, но и да живеем по-добре. Дълголетието е качество, а не само числа. Благодаря ви, че сте тук. Оставете в коментарите какво ви е белязало и как се справяте приложете това. Вашето участие ни вдъхновява. Ако ви е харесало, харесайте го, абонирайте се и споделете. Това ни помага да създаваме повече за вас. Ще се видим в следващото видео.